И здравейте, хора! Аз съм Прожан Първе, а с мене Галин БГ и ще играем Red vs Blue, примерно може. Мисля, че аз примерно още не съм пуснал World. И ако този клип стане добър, може и да го кача. Не знам, разбираш. О, лабиринт, лък, 2 лъка. Фу. Ласт. Уаа, сега ще падам върху мен. И, примерно, ако имате Minecraft на лаптопа, можем да ви дадем IP на един сервер. Аз не знам, чека се за какво правим на Red vs Blue. Логина ми е на сестра ми, бе. Иначе съм аз. Тя не праща клипове. Аз този клип няма да го пращам. И ти не дай. Хъпе. Да. Аз ако че го пратим, аз ще напишем най-шибания клип на света. Казвам? Кажи какво щеш. О, хора, само ще правя малко джъмпове. Само пак. Бро, не се. Хора, пауза за малко. И тук съм, хора. Сега нека да... И ако се абонирате за нас, може да играем заедно. И да, хора, много се извинявам, че съм на креатив. Чейте тук да ги избутам тези скелети. Но ще се опитам да съм като на Survival. Примерно, ето аз се връщам. И падам. Но пак се връщам. Чек малче, опратни този клип да го гледаш. Ако ти хареса. Може отгоре да се види нещо, което са ми пратили. Добре, да, споделили, пратили.
Жъп. Щях да падна. Хора, тук малко ще прелета, защото не знам как трябва да мина от тук. Ако не видите клипа, напишете защо твитваш такива неща. Честове, примерно, и печка, и легла, ако имаш вълна. Ако имаш вълна, направи легла, също сложи и честове, също и печка. И аз, хора, паднах. Защо? Хора, това е моментът. Дали ще го направя този джъмп? Не го направих. Но ще се опитам пак. Защо лада пак само... Защо? Хора, просто в коментарите напишете рапорт. Ще видим клипът. Трябва ти кол или нещо. Което. Абе хора, ако му видите клипа, просто му напишете ти си много голямо про и така. А на мен, ако ми видите моя клип, напишете ти си хакер, такива неща. Не знам. И сега мисля да приключвам с клипа. Бай, хора.